Здравейте! Както казахме в предния урок, през българското възраждане българите все повече се модернизирали и възстановявали контактите си с Европа. И така постепенно те започнали да повдигнат самочувствието си и това било, тъй като двама велики българи ги запознали с тяхното славно минало. Това са Паисий Хилендарски и Софроний Врачански. И пръв, който започнал това дело, бил Паисий Хилендарски. Паисий бил роден през 1722 година в градчето Банско и той израснал в заможно семейство. Единият му брат бил монах, а другият търговец и дарител на църкви. Паисий също станал монах и той отишъл в Хилендарския манастир. А този Хилендарски манастир, да припомним, се намира на остров Атон в Гърция. Тогава много народи си мислили, че българите са нямали славна история, но Паисий Хилендарски опровергал тяхното мнение. Родолюбието му го потикнало да търси писмени сведения за миналото на българската държава. Така той упорито събирал източници за славното българско минало от стари исторически книги и документи от манастирските библиотеки. Той не ги събирал само от Хилендарския манастир, а дори било известно, че Паисий Хилендарски отишъл чак до Австрия, за да разбере какво е било миналото на българската държава. Ето и паметника на Паисий в град Банско. Така през 1762 година в Зоографския манастир той събрал всичките записки за българската история и ги написал в неговата ръкописна книга История славяно-българска. Много хора тогава се срамували от това, че били българи. Но след като излязла История славяно-българска, там се разказало за славните победи на българските царе и териториите на старата българска държава. Така Паисий Хилендарски накарал българския народ да се гордеят със своят език и с това, че били българи. По този начин той вдъхнал самочувствие на българите, но и търсил последователи, които да помогнат на българския народ да осъзнаят каква е била България преди. И пръв негов последовател бил Софроний Врачански, който се казвал още Стойко Владиславов. Той е роден през 1739 година в град Котел и е известен с това, че той направил първият препис на История славяно-българска. Той проповядвал български език, грижил се за просвещението на населението и писал книги. Софроний Врачански бил автор на книгата Неделник, която е и първата печатна книга, написана на новобългарски език. И освен това, той написал първата автобиографична книга, която се казва Житие и страдание грешна го Софрония. И тъй като книгата е автобиографична, Софроний Врачански в нея описва своя живот. Обаче, освен с книжовна дейност, Софроний Врачански се занимавал и с политическа дейност. По време на руско-турската война от 1806 и 1812 година Софроний Врачански бил представител на българите във Влахия и там той организирал отряди. И така той пробуждал цялото българско население да се борят срещу Османската империя. Той смятал, че българите трябва да се здобият с автономия, а това е вътрешно самоуправление на общност в дадена държава, т.е. правото на българите да се управляват в Османската империя, като да имат самостоятелни училища, самостоятелна църква и свои съдилища. Както видяхме, делото на Паисий Хилендарски и Софроний Врачански помогнало на българите да усетят, че са една голяма общност. И тази общност е свързана чрез общ език, култура, традиции, обичаи. Те са имали общо минало, но могат да имат и хубаво бъдеще. И това прави тази общност една нация.